Благодаря на всички, които се включихте. В момента не знам дали виждате бройката, сте около 100 човека и продължават още да растат. За съжаление, това далеч не са всички, които би трябвало да чуят. И аз съм много благодарна на всички, които сте тук, защото всъщност сте осъзнали, че нещата не са прости и лесни. Ние сме се Може ли постарали. малко по-силно? Извинявайте, не се чува. Не ме чувате? Само Да. секунда. Така, дали ме чувате? Не, ние ви чуваме, но е много слабо. А сега? При нас се чува много добре. Да. Си. Да, Добре. аз чувам добре. Чухте колегата, нали? Така че аз продължавам да говоря. Вижте при вас да се справите Окей, добре, сега ще погледна. с микрофона. Общо взето, защо толкова настояваме за тия семинари, да обясня нали, нашата логика и това, което ние сме се постарали да направим за вас. Основното, което ми се иска да разберете, е защо нещата не могат да станат автоматизирано и на кой етап се очаква вие да се включите. Основното, нали, което всъщност е, то даже не мога да кажа, че е пречка, ми обуславя начина, по който сме решили да направим преминаването към еврото с нашата програма, се обуславя от това, че ние взехме, за мен е абсолютно правилното решение във ваша полза, нали? Защото всичко, което ние правим, в крайна сметка се опитваме да го направим така, че да е удобно на вас и на вашите бизнес процеси. В крайна сметка, може би част от нещата, които сега ще кажа, вече сте ги прочели в бюлетини или сте ги чули на първия ни семинар. Аз ще се опитам да повторя най-важното. В крайна сметка, това, което ние решихме, е да ви осигурим възможност, без да трябва да правите нови инсталации, нови бази и да почвате на чисто, за да започне наново с данните, за да работите с евро, е така да направим преминаването към евро, че нещата да останат, данните да продължите да си работите с текущата инсталация и с текущата база. В текущата база, при преминаването към евро на 1 януари, много е важно да знаете, че всички документи, всичко, което сте създавали през годините в базата, си остава в лева. Документите са в лева, справките са в лева, без да имате затруднение от преминаването към евро на 1 януари. И понеже решихме нещата да са в една база и в същото време да имате данните назад в лева, има няколко стъпки, които вие сами трябва да направите. И аз ще се опитам да ви обясня кое ние сме направили автоматично и кое ви следва да направите сами. Първото, с което искам да започна обаче, това е малко като въведение, го направих, е да се върнем на всички вие сте хора, които сте учили, и основното, което където и да сме учили, най-качествените преподаватели мен лично са ми били най-полезни, когато са ме научавали къде да търся необходимата информация, така че да си свърша работата.
много ми се иска да ви кажа едно изречение, което звучи много драматично, обаче е много вярно и не мога да се въздържа да го кажа. Една моя любима книга е 12-те стола на Илфе Петров. Моето поколение със сигурност се познава, но там има една култова фраза, която в случая мисля, че трябва да разберете, че е важно да я осъзнаем. Там Милов и Петров казват, спасението на давещия се е дело на самия давещ се. Звучи много песимистично, но в крайна сметка това, което искам да ви кажа е, че ние сме направили абсолютно всичко възможно да ви е максимално удобно. Но дискомфорта, който създава самата процедура по преминаването в евро, не може да бъде избегнат. Този дискомфорт ние можем да го направим да бъде по-малък, и основното е да ви подготвим и вие самите да се подготвите, така че това, което е в вашите ръце, да знаете, че може да си го свършите сами и да разчитате на колегите в крайен случай. Тоест, за нас винаги, както знаете, и по време на внедряване и при всички процедури, основното е подготовката да е направена така, че при старта стреса да е минимален. Тоест, подгответе се по всички линии максимално добре, така че след пети да сте максимално подготвени. Всъщност, какво искам да кажа? Положихме, освен софтуерните решения вътре, които ще ви разкажа какви са, нали, във връзка с преминаването към еврото, наистина сериозен екип от хора се грижиха за това да имате видеа, да имате своевременни бюлетини, да имате информация, така че да направите самоподготовката качествена. Така че моите адмирации към колегите, които свършиха това нещо, и Живка Манолова, и Лили Халенбакова, нали, това са колегите, които са занимавали така, че тази подготовка да може да я свършите сами. Отново, очевидно, щом сте тук, вие следите бюлетините, защото който не е тук, не ни следил бюлетините, очевидно. Но продължавайте да четете бюлетините, защото това е нашата форма да ви информираме. Вие знаете нашето отношение към работата с клиентите и че нашето мото е това, че всеки от вас има личен консултант, което в такива нормални ситуации е така. Моите хора, нали, консултантите, които работят с вас, и Симеон Симеонов, и Рики, и Деси, и Живка Иванова, и Живка Манолова, и Роси, и Надя, и Андрей. Всички са хора, които са изключително отговорни и искат да ви помогнат от все сърце. Само че е важно вие да сте подготвени максимално, така че до тях да опрете само ако е много необходимо. Така че пледирам отново и затова започвам с това къде може да си съберете информация и да си направите обучение и на вас, и на хората, така че да сте максимално подготвени сами. Другото, което сега нямам идея как сте решили да работите с клиенти, нали, но аз лично бих си оставила първи и втори неработен от гледна точка на работа с клиенти и дни, в които да си проверите резултатите от всичките тия процедури, които трябва да бъдат направени за преминаването към еврото.
проверките, които трябва да направите, са доста на целостта на данните, така че предвидете ги тия 2 дена, за да можете да проверим дали всичко е наред и евентуално да има възможност за съдействие от наша страна, ако някъде нещо не се случва. Та всъщност основното, което, нали, с това, с което искам да започна, е в крайна сметка, че всеки от вас, като абонаментен клиент, има достъп до нашия сайт. Мисля, че няма човек, който не знае кой е нашия сайт. Със сигурност това, което предполагам, че ми виждате екрана, трябва да виждате нашия сайт. Със сигурност това, което напомням, че бихте могли да ползвате във всеки момент, е въпросния тук дежурен консултант за всеки ден, който имаме. Сега, общо взето практиката стандартно е всеки да си работи с отговорния консултант за него и към дежурен консултант да се обръща в момента, в който няма възможност или са по-такива бързи въпроси. В момента колегите са изключително ангажирани. Вие ще разберете с какво, нали, сега като разкажа какво всъщност се случва. Така че може да се случи да не ви дигнат, да не ви върнат. Дежурният консултант е този, който се надяваме да може да ви помогне. Общо взето надяваме се да проявите толерантност към нас и ако не винаги веднага ви отговарят колегите да бъдете да знам думата дали да ни прощавате, по-скоро да го приемете като факт, че ситуацията е чрезвичайна. Апелирам също, каквито и да са нови функционалности, които искате да включвате в момента, освен ако не са на живот и смърт и не ви провалят бизнес процесите сериозно, да бъдат оставени за след 15 януари, защото каквито и да са нови функционалности, те искат внимание от страна на колегите, които внедряват и за да стане качествено. Това са такива оговорки, които правя, нали, отправям към вас просто да отложим сериозните неща за след 15 януари като начало. Това в момента на семинара присъстват и колегите консултанти и програмистите, за да знаят мащаба на това, което ще ни се случи. Общо взето има сериозна разлика между кампанията по N18, които всичките много помним като много драматична, защото там имаше сериозни промени в начина на работа, в бизнес процесите и така нататък, докато тук нещата са няколко стъпки, които трябва да направите, които не са толкова драматични, просто трябва да се следват стъпките и да бъдем експедитивни. Така че от гледна точка на заетост на нашите хора, заети сме толкова, колкото по N18, но драмата е много по-малка и нещата са в голяма част във вашите ръце по начина, по който сме ги организирали. Връщам се на темата с това как сами да се обучите. Всеки абонаментен или гаранционен клиент има достъп до нашия сайт и вход. Напомням, че можете да пишете на офисния имейл, ако нямате парола
за достъп до сайта и колегите ще ви отговорят и ще ви дадат такъв достъп. По принцип, за тези, за които по някаква причина сега чуват, че имаме такова нещо, на нашия сайт имаме обучителна система, така че този достъп би ви бил много полезен. И в крайна сметка стигаме до това, за откъдето тръгнах. На нашия сайт отивате на вход и си пишете. Обикновено това е имейл фирмен, който вие сте предоставили при старта на внедряване или който трябва да изпратите на офиса. Имейла по принцип с офиса може да контактувате или директно като напишете имейл на office dataplus-bg.com или на contact.dataplus.com или тук на самия сайт има една форма за контакт с нас, така че има начин да се свържете. Моята молба е да пестим на консултантите времето, така че не да звъните на тях, а всичко, което можете да свършите през контактната форма, нали, като този случай, нали, с паролата за достъп, е да го направите през контактната форма или на офиса да пишете. Така че нали, пледирам основно за пестене на време и ваше и наше. В крайна сметка това, което аз бих използвала в момента във връзка с еврото, след като влезете в системата, е да отидете на файлове, на интегрирана система за управление на бизнеса. И тук имате две секции. Едната си е секции с инструкции, които са за всичко, което може да ви интересува за софтуера. А пък отделна секция сме направили за преминаване към еврото. Така че от тук би било най-бързо да достигнете до това, което ви трябва. Тук са всички обучителни видеа, до които искрено ви съветвам да изгледате. Влизайки през този линк, имате опция тези обучителни видеа да ги даунлоудите, да ги свалите при вас, така че да ги покажете на на тези, които ги касае. Тук са и видеята и за мобилния търговец. Там също има какво да си обучите търговците. Това са насоките за двойното обозначение. Това е нещо, което ви изпратихме още с един от първите бюлетини и сега ще се върна на него, защото аз бих ви посъветвала и ви да се върнете на него, да го прочетете. Първата част от тия насоки, това е на Министерството на финансите, са насоки, които така. Извинявайте. Така. Само секунда да видим това как да го преберем сега. Оказа, че съм се била мютнала и не знам докъде сте чули. Пак да кажа. През файлове
през интегрирана система. В инструкции са... Добре. Инструкциите казах какво са преминаване към евро. Така, разбрах. Добре. През тези файлове може да свалите обучителните видеа, а през обучение може директно да от сайта да си отваряте видеята. Ние сме ги подредили тук по реда, по който би трябвало да си ги прочетете. Преминаване към евро, всички стъпки са всичките неща, които трябва да свършите, да научите, за да работите спокойно с системата, са ето тук в тази секция преминаване към евро. Имаме преминаване към евро в Data Plus и преминаване към евро в Data Plus мобилен търговец. Така че тук искрено ви съветвам да си видите видеята и да ги покажете на всички, които ги касае. Връщам се на темата с основните насоки, нали, да припомним за законодателните изисквания. Мисля, че вече нямате неясноти, ако някой има, може да ги каже. Нямате неясноти, свързани с двойното обозначаване на цените в евро и в лева. Така, със сигурност, ако вие вече имате етикети с евро и с лева, не би трябвало да правите нови етикети, на които да разменяте цените. Това, на което не сме намерили отговор, но задължително ще ви изпратя, ще ви го запишем в бюлетин, е работата на касовите апарати от гледна точка на изписването долу в двете валути. Само секунда. Така. Общо взето, самите касови апарати, те се приемат, че от 1 януари сумите, които се фискализират в касовия апарат, ще бъдат в евро. Но за да почне изписването на сумата отдолу обратно, нали, първо евро, после лева, би трябвало да мине някакъв автоматичен апдейт на фискалните устройства. Този автоматичен апдейт на фискалните устройства минава само и единствено ако фискалните устройства са включени. Така че имайте грижата, нямам достатъчно качествена информация относно фискалните устройства, така че имайте грижата отново да си се свържете с касовите техници, за да уточните следва ли ви нещо да правите, за да може на вашите фискални бонове да се обърне нали, коя сума е първа и коя втора. Нямам отговор аз качествен, но би трябвало ви да се погрижите да го намерите. Така че от гледна точка на законодателните промени, това е първата част, която е с двойното обозначаване на цените. И там мисля, че драмата първоначалната премина, освен, нали, да напомним, че в крайна сметка това двойно обозначаване на цените трябва да го правите до 8 август 26. И сега всъщност за мен е по-голямата, по-същественият проблем, който ще имате от 1 януари е това, че
чета ви го дословно и мисля, че няма нужда от превод, нали? Но общо взето, съгласно закона за въвеждане на еврото в Република България, в периода от 1 януари 2026 до 31 януари 2026, както левът, така и еврото са законни платежни средства. Тоест, никой няма право да отказва взимането на пари в лева. Така че, нали, трябва да бъдете готови за приемане на пари в лева и в евро. Следващото нещо, което са написали е, че законът не забранява клиента като дойде да ви плаща да ви плати смесено и в лева и в евро. Не го забранява закона. Но ако искате да си облегчите работата, имате право да сложите изрична табела в търговския обект, в която да кажете, че ви няма да приемате смесени плащания. И тогава вече клиента няма да има право имате право да му откажете смесени плащания, да приемате смесени плащания. От тук нататък идва следващия казус, нали, връщането на рестото. Връщането на рестото, първоначално в закона бяха заложили, че връщането на рестото може да стане само и единствено в евро. След което промениха закона и казаха, че при недостатъчна наличност можете да връщате и в лева. Но в никакъв случай нямате право да връщате и евро и лева. Тоест или връщате всичко в евро, или връщате всичко в лева. Като дали някой ще дойде да ви проверява и да ви пита, вие сега в лева връщате, защото нямате наличност или просто защото така сте решили, не мога да кажа. Закона казва, че трябва само ако нямате пари в евро, тогава да плащате, да връщате в лева, но не мога да кажа дали ще ви създават грижи. Оттам нататък нямате право да правите връщания на смесени. Следващото нещо, което са написали, което би било голяма драма за търговските обекти на дребно, според мен. Мисля, че ние сме го решили в нашото модулче за продажба на дребно. Казали са, че когато връщате ресто, това ресто трябва да уведомите клиента в левова равностойност колко е. Само да го прочетем точно. Така, чета ви го буквално, защото много ми е трудно да го направя по-добре изречението. При връщане на ресто, при заплащане в брой, търговецът връща остатъка рестото изцяло в евро, като е длъжен да предостави устна информация относно паричната стойност на дължимия остатък в левове при поискване на потребителя. Така че това също трябва да видите вашите хора, които работят. Говорим за продажбите на обектите на дребно. Вашите хора как ще имат информация за това колко е левовата равностойност на еврото. Мисля, че при нас това нещо се вижда в екранчето при работа с плащанията. Това са законовите такива моменти, които касаят нас и вас. Нали. Основно е работата с ресто. Чисто
ще стигна до там и, нали, за работата с Ресто. Сега това, което предлагам да направим, за да можем да влезем да бъдем, нали, максимално полезни, е да минем през стъпките, които се очаква от вас да сте направили, за да можем да преминем към еврото. Вие сте получили бюлетина, аз сега ще мина през него стъпка по стъпка и ще се опитам да ги обясна нещата. Няма. Може би по-добрият вариант е да изслушате всичко до край, което ще ви разкажа за стъпките, да си запишете въпросите и да отделим време за въпроси и отговори накрая, защото колкото и да се опитваме да го обясняваме, не е сигурно дали сме пределно ясни, така че е много важно да говорим с вас на един език и ако не се разбираме, да го уточним и по възможност е най-добре да го уточним днес. Всъщност, общо взето ние сме разделили стъпките на две. В крайна сметка, стъпките през декември, това е предварителната подготовка, и стъпките след край на работа, след приключване на работата с системата през декември 25-та. Тоест, това е първите стъпки са подготовката, а второто вече е самото преминаване към евро. Това мисля, че повечето от вас, които са тук, са го свършили. Първото и основно нещо е да работите с актуална версия. В бюлетина сме написали, че версията трябва да е не по-стара от 1.4003.05.00. Много моля да си го запишете това, ако искате, ако не си търсете, нали, всъщност второто нещо, извинявам се, връщам се още малко назад с информацията и ще се върна. Второто нещо, което можете да правите за търсене на информация, е да отидете на актуално на нашия сайт, т.е. в входа може да видите обучителни видеа, някакви инструкции и така нататък. Докато на актуално в Еврото и ERP седат всички бюлетини, статиите към всички бюлетини, които вие сте получавали. Ето, включително и тези стъпки, за които аз в момента гледам на един разпечатан лист, вие можете да отидете на актуално и да намерите, без да си търсите бюлетините, да намерите къде сме описали тези въпросни стъпки. И аз сега ще ги отворя тук, да ги гледаме заедно, четейки, и започваме оттам, че трябва версията да е над 1.403.0.500, защото има много сериозни стъпки направени между версиите, които са текущи, и версиите под 500, и трябва да се направи своевременна актуализация, за да се види има ли нещо, което е било по някакъв начин, пък сега е по нов начин и следва да бъде реорганизирана работата. Така че мисля, че при вас няма такива, от присъстващите няма такива с толкова стара версия, но пак казвам, проверете го отново. Оговорката е, че това, което сме написали тук, е за версия на настолната система на настолната система. По същия начин ще ви изпратим бюлетини за версиите на мобилния търговец. Мисля, че тук не сме написали коя трябва да е версията. Тук е момента да кажа, че колкото и да не ни се иска, защото не ни се иска да сменяме масово версии на каквото и да било, за нас е точно толкова проблем, колкото и на вас, от гледна точка на време и ресурси. Но тук анализите
нали, тестовете и всичко, което направихме, за да проверим как ще се справят двете, и настолната, и мобилния търговец, с преминаването към евро, се оказа, че трябва да направим промяна в мобилния търговец, така че да може да работи правилно с цените. Само секунда, много се извинявам. Извинявайте. Да се връщаме на стъпките. За мое най-голямо, нали, и на колегите така тъга, и за ваше най-вероятно, защото са ресурси и време, трябва да сменим и версията на мобилния търговец, защото иначе няма да работи няма да намира цените при преминаването към евро. Така че имаме доста работа с вас. Имаме две нови дами в офиса, които са нови от гледна точка на това, че са се присъединили към нашия екип, но познават системите ни отдавна. Така че просто за мобилния търговец ще ви насочим към тях, те да помагат с апдейтите. Наистина много са, мисля, че са над 1000 търговски агента, на които трябва да сменим версията за настолната система. Сигурно са над 500-600 работни места, така че наистина е много сериозно. Вече сме готови да сменяме версиите на настолната програма с актуалната, която вече се надяваме да е окончателна. И отново, понеже системата е сложна и се надяваме да сме проверили всичко, което следва от преминаването към евро, но може да се случи да се налага смени на версии на настолната система и на мобилния търговец в някой по-късен етап. Мисля, че няма нужда да се извинявам, просто няма такава голяма система като обем, която да гарантираме, че няма да има нещо, което при някой специално, при който да трябва да се правят някакви специални промени. Както каза Рики, която познавате повечето, един клиент с един нямаме еднакъв, дори в един и същи бранш. Така че идеята е да си проверите нещата максимално рано, да си направите процедурите при преминаване към евро, когато приключите работата декември месец, максимално рано, да си проверите целостта на данните и да знаем, че нещата, това, което мога да проверим, сме го проверили. Тук отново се връщам на темата. Data Plus ще почива по Коледа. Предполагам, че и вие ще го направите. Ще има дежурен на сайта и след коледните празници до 5-6 няма да почиваме и ще сме ви на разположение, като се надяваме вие да сте достатъчно отговорни и да не трябва да разчитате на нас в 12 часа вечерта. При всички случаи трябва да си правите предварително оговорки с колегите и за смяна на версии и да бъдете максимално... Думата ми избяга. Тъй. Максимално да помагате на колегите от гледна точка на смени на версии. Тезата, че това е наша работа, не е правилна в този случай. Това е по-скоро ваша работа, а ние сме на линия да ви помогнем с преминаването към еврото.
Така че първото и основно е версията. Всеки от вас има отговорен консултант. Трябва да се оговорите с него кога следва да бъде сменена версията на настолната система и на мобилните търговци. Още една искрена, пледирам, молба, заповед, както искате го наречете, не разчитайте, освен за фирми, които наистина са 24 часа на работа, не бих искала да разчитате, че смени на версии на мобилни търговци и на настолна програма ще се прави само и единствено в събота и неделя или вечер. Моля да си предвидите време, което да е безработно време, в което можете да си позволите за 1 час или за половин час да не се работи, така че да се смени версията на настолна програма и да се смени мобилния търговец. Няма как на 300 фирми да сменим версиите събота, неделя и вечер. Нали? Просто няма как да се случи. Така че нали, във вашите ръце организацията да я направите така, че да се разчита и на времето през работно време. Със сигурност може да го организирате спиране на най-малкото и EVN спира тока по технически причини за 1 час на ден. Нали? Ситуацията е чрезвичайна, не би трябвало да не можете да го организирате. И така, следващата стъпка, за която трябва да вземете решение, как ще превалутирате цените си. Сега, със сигурност ние сме ви пращали бюлетини, как ще се превалутира ръчното, с видеа за ръчно и автоматично. Написали сме тук изрично, че единственият начин да вземете информирано решение е да изгледате видеята. И втория начин да вземете информирано решение е, че трябва да бъдете абсолютно сигурни, че ако изберете ръчното превалутиране, ще трябва да можете да го направите сами, без да разчитате на консултант от DataPlus. Защото консултантите от DataPlus са краен брой и не могат да бъдат на линия за всеки, който смята, че няма нужда от автоматичен модул за превалутиране и ще се справи сам ръчно. Проблема в случая идва в това, че всъщност промяната на цените, понеже работим в обща база, на смисъл няма да имаме да почнете наотделно и там да си направите цените и всичко останало, а ще работим в обща база. Смяната на цената, дали ръчно или автоматично, може да стане само и единствено след като сте приключили издаването на документите в декември и ще се подготвите за работа с документите в януари. Това, че ще превалутирате цените, не значи, че няма да може да издавате документи в стария месец. Единственото нещо, което няма да може да правите, е да разчитате на ценови листи когато давате стари документи в декември месец, след като сте направили ръчното или автоматичното превалутиране. Тоест, вие ще може да издавате документи в лева в предишните месеци, но ще трябва да пишете ръчно цени в лева, защото всички ценови листи, чрез тези ръчно или автоматичния модул за превалутиране, ще бъдат променени. Надявам се, че ме разбирате. Тоест, това, което
сме направили като преминаване към евро, документите назад остават в лева, напред започват да бъдат в евро. Можете да издавате документи, включително и в предишни месеци, но ще трябва да пишете левовите цени ръчно. И така, спешно би трябвало да изгледате тези видеа и да решите по кой начин ще го направите. Отново с уговорката, че при ръчно превалутиране ще трябва да сте сигурни, че ще можете сами и без помощ на консултант да го направите. Предимството на модула за автоматично превалутиране е, че той ще се погрижи сам за смяната на цените и валутите в базовата цена, в ценовите листи и в промо-пакетите, ако решите, че и там трябва да пипаме. И основното е, че при пускане на този автоматичен модул за превалутиране сме се погрижили програмата да направи преди самото пускане да си запази данните за цените на едно местенце, бекъп или както искате го наречете, на едно специално местенце, и ако вие по някаква причина направите грешка или искате да се върнете в обратно положение в цени в лева, сме предвидили въпросния модул за автоматично превалутиране да работи в обратна посока, т.е. да ви възстанови данните за цените и ценовите листи и промоциите в предишното състояние. Докато при ръчното се очаква да сте си направили архив, както тук може да видите по списъка с видеообученията, както сме го подредили, да сте си направили архив и да сте си направили съответната клавишна комбинация в правилната колона и да сте ги направили във всички колони. Сега, само да кажа, че там, където са видеообученията, освен видеообученията, ще има, мисля, че в момента още ги няма, но ще има и закачени лордовски такъв документ текстов, в който основните стъпки, които са описани в видеята, които са обяснени, ще ги има и в текстов файл като стъпки, които трябва да направите. Нали така, Лили? Да. Добре. Ще ги има написани в видеята и отделно ще бъдат и като документ, който може да бъде изтеглен. И двете неща. Така че да имате пред себе си наръчник, с който да се справите при тези всички неща. Така. Това, което сме написали при стъпките, е, че трябва да кажете, да направите запитване за закупуване на модула към офиса, да се свържите с консултант за настройки на автоматичния модул. Всъщност, накратко припомням, нали, особеностите на автоматичния модул. Колегите трябва да трябва да решите до кой знак ще искате да закръглим цените при това превалутиране и да го кажете на консултанта, за да го сложи като настройка. И освен това, при самия модул за автоматично превалутиране сме предвидили опция за да маркирате, ако искате някои ценови листи да ги изключите от автоматичното превалутиране, т.е. да не ги сметне програмата да ги превалутира, или пък искате да им сложите на тях отделен брой знаци за кръгление, можете да го направите. Само го разказвам принципно. Това отново може да го видите в видеото за
автоматичното превалутиране. Само да кажа, че това, което тук виждаме в зелено, нали, предполагам, че вече сте достатъчно, няма човек, който да не знае, но това, което тук е в зелено, е линк към, това в случая е линк към видеята директно да ги изгледате. Това е към запитване за закупуване на модула. Колегите, като закупите модула, са информирани и знаят, че трябва да бъде свършено при вас това, но при всички случаи трябва да имате оговорка специална с тях за конкретните смени на версии и тези модули, които искате да използвате. Тук сме написали не случайно. Изгледайте видеята за настолната система. Отново има линк тук за видеята. Важно е разпространете видеята до всичко, което ги касае. В тези насоки, които аз на ваше място бих прочела отново, които ви четах част от тях преди малко. Изрично Министерство на финансите са написали, че трябва да си обучите хората за тая работа с ресто и с двете валути. Така че имате много подготвителна работа, която трябва да свършите. Тя най-вероятно и от гледна точка на самото сбораване с пари, нали, там вие сте по-големи специалисти от мен, как да ги обучавате, нали, с тия валути и лева, но и от гледна точка на работата с софтуерите. Така, важни неща, които сме сложили, за да ги имате предвид как ще се работи с програмата след януари 26-та. Това, което направихме за вас, наистина много усилия отново хвърлихме, за да ви бъде удобно преминаването. И въпреки че ви изглежда, че доста работа на вас сме оставили, направили сме всичко възможно, така че да ви е удобно. Едно от нещата, с което доста усилия хвърлихме е понеже знаем, че при вас има практика, при повечето от вас има практика да издавате общи стокови разписки и да фактурирате в следващия месец обобщени стокови разписки. Направихме така, че ако се налага, сега ние пледираме по принцип да си приключите издаването на всички възможни стокови разписки, фактури и така нататък още в края на декември. Ако можете максимално да си изчистите взиманията и задълженията, също ви съветваме искрено. Но ако не успеете, сме предвидили при трансформация на стокови разписки от предния месец в текущия да превалутираме, включително може да само живето трябва да ми подскаже дали ще могат стокови разписки от стар месец плюс стокови разписки от нов месец да се събират в една обща фактура. Не, има защита да няма от смесени периоди хванати стокови разписки. Само до 31 декември и след 1 януари наотделно. Отделно. Което означава, че за тези от вас, които работят с авансови и окончателни фактури при нас, за тези, които не знаят, така не сте събрали всички, имаме такава функционалност вече, за който го интересува, може да я покажем, но за тези, които я ползват, изрично в този случай означава, че трябва всички фактури авансови, които са до декември, да ги направите на окончателни фактури. Риска не поехме риск да смесваме
стокови в лева с стокови в евро, в фактури. Може и да е голямо неудобство за някой от вас, но най-важно е целостта на финансовите и счетоводните данни, така че това е решението, което сме взели, след като сме проверили всичко възможно, дали можем да обединяваме през документи от декември с януари, и сме взели отговорното решение, че трябва да си приключите фактури, нали, дори да издадете фактури януари месец по документи от декември, те трябва да бъдат само с стокови разписки от декември. Нали, важно е да го имате предвид. Тези от вас, които слушат, следва да се информират хората, които правят фактури за това положение, за да имате грижата в края на декември това нещо да го свършите. Второто нещо, което е предварително, което можем да свършим, е сега, ако на място в склада правите продажба на едро и взимате пари в брой, би ви било полезно да направим една специална настройка, която да пусне един екран за плащане в брой при самата продажба, така че вътре да може да отбелязвате смесените плащания и работата с Ресто. И понеже това е екран, който не всеки би пожелал, ние оставихме да е въпрос на ваше решение и да го комуникирате това с колегата, който прави, нали, настройките и сменя версиите, да видите видеото и да решите дали ще ви е необходимо, така че обслужващия ви консултант още декември месец при смяната на версията да пусне това екранче, така че когато дойде януари, ви да можете да го използвате. Последното, което сме направили, сме написали тук като стъпки, е да изгледате и видеята за мобилен търговец. Сега тук е мястото отново да напомня, че ние правим обучителни семинари по всички теми, които ви показах, по които има обучителни видеа. Правим семинари, ви имате датите утре от 10 часа и на... Лили, подскажи, че забравих. На 16 и на 18. Утре семинара е за общи настройки на ценовите листи ръчно и автоматично. Живка Манолова ще покаже. Другата седмица на 16 вторник от 10 часа е за работа в настолната система. Всички тези неща, които спомена, плюс още доста, за работа в стар период, трансформации, приходни ордери, плащане и така нататък. А в четвъртък на 18 от 10 часа ще бъде посветено на промените в мобилния търговец и как да работят мобилния търговец. Така, благодаря. И сега минаваме към стъпките след край на работа за декември с всички системи. Както виждате, написали сме го изрично, максимално до край да приключите преди настъпването преди започване на работа с 1 януари. Нали? Според вашите си практики, но мисля, че трябва сериозно да обмислите и практики. Нали? В случая да направите всичко възможно, така че да ги издадете до 31 декември, т.е. до края на работата с системите и преди преминаването към 1 януари.
мисля, че и вашите клиенти имат същите проблеми с преминаване към евро, така че ще бъдат достатъчно любезни, за да приемат, че един месец няма да бъде както са свикнали, а ще бъде по този начин да си приключите всичките документи още края на декември. Искрено ви съветвам, за да нямате проблеми. Следващото нещо, което сме написали тук, е да отчетете всичките мобилни устройства преди започване на процедурите при включване към новата официална валута. Много е важно да го направите, защото мобилният търговец и мобилният склад принципно не са многовалутни, както на столната система, и там няма записани в кои валути са издадени документите. Говоря за документи за продажби и заявки. Тоест, която е основната валута, дефинирана в настолната програма, това е и валутата в мобилен търговец и мобилен склад. Така че изключително е важно да си отчетете всички устройства преди да почнете процедурите за привключване към новата официална валута. Тук няма каквото, нали, нито да се обучавате, не е нещо ново, така или иначе най-вероятно вие при всички случаи, дали ще е 31 декември или кой да е край на месеца, при всички случаи го правите по този начин, за да нямаме проблеми с отчитането, тъй като знаете, че при нас нещата, програмата на столната работи с данните месец за месец. Изрично отново сме ви напомнили, че трябва да, когато започнем процедурите към новата официална валута, при всички случаи трябва да правите архив. Не случайно в обучителните видеа сме сложили на първо място видеото с архива. Правете по един архив преди всяка от долните процедури, за да имаме за какво да се хванем, ако нещо объркате. Въпреки че ще ви кажа на всяка стъпка какво сме предвидели, за да гарантираме целостта на данните. И сега, общо взето ги делим нещата на две, на които иска програмата иска за първата стъпка, програмата просто иска вашето съгласие или не се очаква нищо друго да правите. И какво прави обаче това нещо, тази синхронизация за привключване на настройките, за да знаете какво да очаквате от нея. Първо, това, което е важно, е, че при вход в системата с дата януари 26 няма да ви позволи да влезете да работите в януари 26, ако не сте дали да на тази синхронизация, за да може системата да знае, че вече новата основна валута за документите, за продажба, за доставка, за всички документи, за доставни цени, средни и така нататък, вече става евро. И за да избегнем грешки на потребителя, ние сме го сложили задължително да може задължително да трябва да пусне тази синхронизация. Проблемът идва от това, че като я пуснете тази синхронизация, тя променя настройките за работа с валута в документа и не че нещо фатално ще стане, но ако я пуснете тази синхронизация преди да дойде, преди да започнете работа с януари и да искате да работите с евро, а още имате документи за издаване в декември, тя ще промени настройката за
за работа в документа ще направи там, където е било лева валутата, ще стане евро. След като мине тази синхронизация във всички документи, ние сме направили съвсем съзнателно да бъдат видими тези валути, с които работи документа, така че вие да се ориентирате с какви валути работите в момента. Ако пуснете тази синхронизация преди януари, и има възможност, понеже сме направили запис на това, кои настройки е променила програмата автоматично за тези валути, ще може наш консултант да ги върне обратно, но не ви съветвам, много ви съветвам да пуснете тази при вход, да влезете с 1 януари 26 и да кажете да на синхронизация, само и единствено след като сте си приключили работата с документите. Надявам се, че бях ясна. Не значи, че няма да може тези настройки да бъдат променени обратно. Не значи, че няма да може да издавате документи в заден период. Значи само, че валутите, с които програмата започва да работи по подразбиране в документите, стават от лева на евро. Така че съветвам ви много внимателно с това пускане и без паника, защото има начин това да бъде върнато назад. Така. Сега. Понеже това са само стъпки, които трябва да бъдат направени, едното е тази синхронизация, която си е включена в абонаментния план и при смяна на версия ще си я получите, е за привключване на настройките за работата с новата валута, а второто е превалутирането. Това са стъпки, в които вие трябва да вземете, да се намесите. Тук не сме обяснили, всъщност отново ще кажа преди превалутирането на цените, ще кажа какво ще се случи, когато започнете да работите през януари 26. Така. Пуснали сме вече тази синхронизация за промяна на настройките. В програмата при продажбите вече основната валута ви се подава евро и програмата ще търси еврови цени. Ако вие не сте направили превалутиране ръчно или автоматично, един от критериите за това, че не е минало това, не сте направили превалутиране, е, че като започнете да продавате, програмата ще ви подава празни цени, защото тя не намира еврови цени. При самото месечно приключване на програмата на януари 26, отново го разказвам, въпреки че го разказвахме в много видеа, и ще го видите отново и в видеята, които Живка Манолова ще ви направи обучението. Отново казвам, програмата при месечно приключване ще направи автоматично следното. Складовите наличности, средната цена и последната доставна цена в предишните периоди си остава в лева. Автоматично при месечното приключване в януари средната цена и последната доставна цена ще бъдат превалутирани по официалния курс, който е обявен в закона за еврото и с който работим в момента. 1,95583. Това е първото, което ще направи програмата при месечно приключване. Второто, което ще направи програмата при месечно приключване и без нужда от ваша намеса, е да превалутира задълженията към доставчиците, баланса на контрагентите, в които са общите суми, за редовете, които са в лева, програмата ще превалутира баланса на общите суми в баланса на контрагента, ще ги превалутира към евро.
ще превалутира и незакритите документи, които са доставки и продажби, незакритите документи към контрагентите, също ще ги превалутира. Общия им тотал и остатъка за плащане ще превалутира в евро. Ще превалутира началните салда в всички фирмени сметки, в които ви изрично сте написали вид сметка, че е касова сметка. Това нещо изрично колежката ще... на банковите. Банкова сметка, извинявам се, да. Тоест банковите сметки, понеже банките ще ги превалутират автоматично, нашата програма също банковите сметки ще ги превалутира. Тези, които вие не сте маркирали като банкови сметки, програмата ще трябва да си направите change според курса или според начина, по който вие сте обърнали левовете в евро. Това ще бъде тема на кой точно семинар живе? Утрешния семинар? Или? По-скоро практическите обучения за работа с документи ще са на 16-ти, другия вторник. Да. Моят съвет е да не изпускате нито един от обучителните семинари. Изключение прави мобилният търговец само за тези, за които работят с мобилен търговец и които приемат пари. За тези, които работят с мобилен търговец, но не приемат пари, мисля, че последния семинар няма нужда от него, но останалите три е нещо, което задължително трябва да гледате и да гледат хората, които ще се занимават с тези неща. Трябва да имате отговорник за преминаването към евро със сигурност, който трябва да знае всички стъпки. Да се връщаме на темата с превалутирането. Там в това обучение живото ще покаже къде точно във фирмени сметки трябва да, ако не е отбелязано, трябва да отбележите, че сметката е банкова, така че да бъде превалутирана. И следващото нещо, което програмата ще превалутира при месечното приключване и при аварийното също е Живе потвърди авансите по МОЛ, нали така? Да, точно така. Така, авансите по МОЛ. Има ли нещо, което не се сещам, дето ще превалутира месечното и аварийното? Дето не съм го казала? Мисля, че всичко каза. Всичко каза. Добре. Така че това превалутиране на всички тези салда, за които говорим, защото през цялото време говорим за салда на складови наличности, салда на аванси по МОЛ, салда на банки, салда на взимания задължения, салда по незакритите документи. Програмата ще има тези, които си сложат най-последната версия, ще има грижата автоматично да ги преизчисли. И до тук с нещата, които са включени в абонамента. Т.е. тази синхронизация за привключване, тя си е включена в абонамента и тя ще се задейства автоматично в момента, в който някой влезе с 1 януари 26-та. Тук имам сериозни притеснения. Колегите с повечето потребители и с счетоводства и задължително трябва да си предупредите хората да не влизат, никой да не влиза в януари 26 предварително по никакъв начин, по никакви причини да не пуска тази синхронизация. Ние сме направили защита само един да може да я пусне, за да не стане конфликт, но не сме направили защита кой да може да я пуска, защото ролите при различните фирми са различни и имайте предвид, че трябва задължително, както искате, ако щете бюлетини си пишете, както го искате, уведомете си потребителите, че никой по никакъв начин не трябва да влиза в януари 26. И ако има някаква причина да влиза в януари 26-та, нека да я сподели с вас, вие да я споделите с консултанта и да видим как да решим бизнес проблема, без да трябва да влизате в януари 26.
И следващата стъпка, която трябва да направите, е да направите това превалутиране на цените, дали чрез ръчно или чрез автоматично. Само да кажа, че автоматичният ни модул, дори въпреки че е автоматичен, иска стартиране през точка синхронизация. Няма как да бъде автоматичният ни модул автоматичен напълно, защото нямаме идея коя фирма кога ще престане да издава документи и в кой момент ще реши, че вече е готова за работа и ще се подготви за преминаване към евро, така че да може да си провери нещата. Както изрично сме написали, няма значение коя стъпка ще извършите първо, дали ще си направите превалутиране или ще направите в януари, ще влезете да си смените настройките. За програмата няма значение. Важното е на 1 януари вие да имате ценови листи в евро и да имате настройки, които да кажат на програмата, че вече основната ви валута е евро и работим с еврови цени. Задължително сме написали, че трябва да се направи процедурата по аварийно преизчисляване в януари 26, за да сме сигурни, че всичко ни е готово за работа на 1. Сега, проверете резултатите от извършените стъпки. Тя живето ще го направи при всички случаи при обучителните видеа, при обучителните семинари, какво трябва да проверите. Първото и основното, което трябва да проверите е дали ценовите ви листи са в евро, може да знаете къде да го проверите, дали цените в стоки към ценови листи са в евро, дали базовата ви цена е в евро, дали валутата на базовата цена е в евро, да си погледнете в складовите наличности дали средната цена вече е еврова, дали банките са в каква валута е салдото и каква валута е салдото на авансите по МОЛ. Важно е да си ги проверите веднага и ако имате някакви проблеми, да разберете откъде, какво не сте изпълнили или да се обадите на наш консултант, за да подготвим работата от първия ви работен ден с клиентите да е максимално безпроблемна, т.е. да нямате проблем от към информационни системи, и да останат само останалите проблеми от работа с ресто и смесени плащания. И задължително сме направили точка зареждане на всички мобилни устройства в януари 26. Проверете си в мобилния търговец също, заредете си данните, задължително си проверете за клиентите излизат ли цени, както го правите, когато правите нови ценови листи или сменяте промоции, проверете си и в настолната система какво ви подава като цени и в мобилния търговец какво ви подават като цени. Отново казвам, много сте, различни сте, проверили сме максимално каквото сме могли, но се очаква, но има възможност да има неща, които не сме видяли. За всички, които имат възможност да направят проба, да си направят отделни, имат си някакви отделни инсталации направени, могат да си сложат базата текущата, да си минат през всички стъпки и да си проверят в пробната база, да си проверят резултатите. Искрено съветвам да го направите. За клиентите, които са с много големи бази и това не е възможно, се надяваме нещата да сме ги видяли ние
и също така да направите, нали, да отделите достатъчно време между края на работата с документите в декември и на началото на работата с клиентите, да отделите така достатъчно време, така че да може да ги проверите, но изхождайки не само от вашето свободно време, но изхождайки също така от позицията, че консултантите, на които вие обикновено разчитате веднага да ви дигнат, могат и да не ви дигнат веднага. Нали? Така че, разчитайки времето, което трябва, за да преминем, нали, нормална работа от 5 или от когато сте решили да започнете с клиентите, предвидете време, така че не само със собственото си време да разчитате, да сметнете колко е, но и с това, че може да няма в момента, в който ви трябва наличен консултант и трябва да имате достатъчно време да реагираме. Така че от гледна точка на стъпките, мисля, че казах всичко. Живе Манолова, нали можеш, ако нещо съм пропуснала да кажеш и после ще им дадем време да питат. Ами по стъпките всичко казахме, така че остава вече на практика да ви покажем в следващите семинари всичко, което каза Албена, да го видите нагледно как би се случило и в системите, но в общи линии това са стъпките. Така, ние ще се опитаме от всяко нещо да ви изкараме, както казах, по видеята там, където обучителните видеа да сложим стъпки, за да можете да ги имате като основни. Мисля, че това бяха точките по семинара. Само да погледна още нещо, има ли, което не съм предвидила. И да наистина събрали сме се, питайте, не се очаква всичко да сте разбрали от първия момент, независимо, че много бюлетини пускаме, но не очаквайте колегите да ви издъпшат толкова много различни стъпки, да ви ги стъпчат и ги разкажат накратко, защото те просто не са накратко. Тези стъпки, които сме направили, са оптимални и няма как да бъдат по-малки от това. Питайте. Сега питайте, за да не трябва да търсите консултант по-отделно да го питате. На линия съм. Има въпрос в чата. Ти ли ще си го прочетеш или да ти го прочета? Прочети го, да. Само секунда. Десислава Диогерова пита дали след синхронизацията и след аварийното е необходимо да се рестартира дилъра и пак да се направи аварийно. По принцип, понеже само тя, не са много хора, които трябва да си правят аварийните, според мен не. Живе Манолова? Ами, честно казано, и аз не се сещам за причини да трябва да се стартира дилъра в момента. Да. Има още един въпрос. При нас със сигурност ще има доста незакрити аванси от 2025. Не разбрах добре как ще се закрият през 2026. Николина пише, не знам от коя фирма е. Като кажат аванси, това са авансови фактури или... Може ли на глас да го кажете? Пуснете си микрофона. По-лесно е да се разберем, отколкото да пишем. Горе в дясно на екрана има едно микрофонче, което би трябвало да е задраскано. Ако кликнете върху него, би трябвало да може да го... Ами, ние сме от Мираж 96, Рилус.
Добре. Много. Да, Да. въпросът е, че при нас имам авансови фактури, които няма как да се закрият до края на декември. И това е нещото, което за момента ни изниква като основен въпрос. Чули? Чух. Въпрос е... Въпрос е... Т.е. очаквате плащане и още плащане, за да ги... Да, точно така. Значи имаме поръчки, които са с срок за доставка около 2-3 месеца, така че няма как да закрием авансови фактури преди да сме получили съответната стока. Добре, понеже нямаме готов отговор, Лили, нека само от тук да кажа, знам 2 фирми със сигурност, които 3. Ще направим един списък и ще погледнем нещата и може би ще направим и видео какво ви съветваме. Не, може би, ами това ще направим. Ще проиграем нещата и там в обучителните видеа ще сложим и видео за работа с авансите, след като открием как да го направим. Точно понеже нямам готов отговор в момента. Трябва да го проиграем. Добре, благодаря ви много. Следващия въпрос е дали ще има справка за касата в лева и в евро в настолната програма. Да, тя по принцип програмата си общо взето идеята е, че нашата програма си е подготвена за работа с валута и винаги е работила с повече от една валута, така че справката в касата ще си работи и в лева и в евро. Вие на тези видеа, които ако не сте изгледали, трябва да изгледате как в приходните ордери и в плащанията се работи с смесените плащания и рестото, ще видите, че в самия документ може да напишете в приходния ордер може да напишете ако покриваме еди колко какво си евро, еди колко си покриваме клиента, трябва да закрием документи за 100 евро, в самото плащане долу можем да напишем, че тези 100 евро ги плащаме в евро и в лева. Това същото важи и за екранчето за плащане в продажбата на едро. Мисля, че отговор на тези въпроси ще видите в живето, ще си го запише, за да може да отговори, ще видите и в обучителните видеа. Така че присъствайте, за да може и там да питате. Говорим за тези, има доста фирми, които така иначе винаги са работили с валута, но за тези, които до сега не са работили с валута, ще трябва да ги видят нещата. Ако искате, Виляна е дигнала ръце, нека да кажете го на глас. По-лесно говоря на глас, отколкото да четем в чата и да си пишем. Виляна и после Ивайло виждам, че е дигнал ръка. Не се чува. Виждам, че се анмютнахте, но не ви чуваме. Може би понякога има... Ако искате, напишете го в чата. Добре. Виляна, не ви чуваме, най-вероятно има проблем с микрофона. Ако искате, напишете го в чата, пък виждам Ивайло Стефанов, че е вдигнал ръка. Ако може поне той да каже. Здравейте, чувате ли ме? Да. Не, Ивайло. Няма нищо. Аз съм служител от офиса и аз ще се занимавам с пускането на модулите и така. Първо имам два въпроса. Първият, понеже мисля, че е по-бърз.
Не споменахте, ние използваме модул с маркетингови бюджети. Салдата ще бъдат ли автоматично превалутирани с месечното приключване? Да. Да. Вие сте, само да питам, от коя фирма сте? Костов синове Видин. Добре. Ще бъдат превалутирани, защото те на общо основание са в баланса. Живе, можеш ли да... Живе, много моля да запишеш само да го проверим, защото още някой зададе, колегата от Гресто, мисля, че беше ми задал този въпрос. Ще го проверим. Добре? И Виляна още, да? Да, и другото, което искам да попитам, понеже така казахте, че след 1 януари, като се влезе в системата, ще иска синхронизацията за превалутиране да се пусне веднага. Но ако се влезе с дата 1 януари, въпросът ми е следния. Понеже аз, когато приключвам предходния месец, влизам с дата от предишния. Тоест, ако да кажем на 2 януари вляза с декемврийска дата, ще мога ли да си въведа, ако е останало някакъв документ? Обикновено ни остават доставни фактури, кредитни и такива неща. Добре, нека да го кажем отново. Синхронизациите де-факто са 2. Тези стъпки, отварям отново екрана. Благодаря много за въпроса, защото не съм сигурна, че понеже това са си в нашите глави дефиниции, е важно и във вашите глави да станат същите. На практика ние имаме 2 стъпки. Едното сме го кръстили синхронизация за привключване на настройките към новата официална валута, а второто е синхронизация е превалутиране на цените, което може да стане или ръчно, или чрез тази автоматична синхронизация. Тоест, ако ви искате да издавате фактури или стокови разписки искате да издавате, като дойде общо взето, отново мисля, че правилният отговор е: забравете какво сте правили предишните години и предишните месеци. Сега трябва да се организираме по друг начин. Тоест, максимално да сте издали всички документи преди влизането в програмата с 1 януари 26-та. Във вашия случай, кое налага назад да се връщате? Дайте ми обяснение, за да мога да дам по-точен отговор. Например, захарни заводи ни издават кредитното за отстъпките последния ден от месеца. Аз по принцип съм ги помолила да ни го издадат и да ни го изпратят веднага в декември, за да може още в декември да си го въведа. Но понеже го получаваме, да кажем, първите дни на следващия месец, това ми налага. Като сега ми идва нещо друго на ум. При нас аварийното преизчисляване с месечното приключване е автоматично. Тоест, то на 31 декември ще си мине автоматично и всичките доставни цени ще ми се превалутират. Така че най-вероятно сега сама си отговарям на въпроса, че най-вероятно няма да може да... Не е правилен отговор, зато и аз ще ви отговоря. Да. Самите аварийното и месечното, той само салдата в януари ще превалутира. Няма да пипа нищо в предните месеци. Така че единственото нещо, за да може да издадете документи в декември месец или в който и да е да кажете на, мисля, че Деси работи с вас или който в момента ви прави, да ви пусне една настройка в документите, в която да ви позволи горе само да видя дали ще мога да ви... само секунда, дали ще мога да покажа на екрана за какво говоря. Аз може ли междувременно да допълня, докато отваряш, Албена? Да. Искам само да кажа, че ако въпросът ви е, ако все още не сте започнали работа в януари, не сте пристъпили към настройките за превалутиране
и имате да си довършите някакви документи в декември, няма проблем да изчакате с въпросната синхронизация за настройките, която така или иначе се се предлага да се пусне автоматично при вход в януари, но ако не сте я пуснали все още и влезете с дата в декември месец в системата, то няма да имате проблем да си работите и да си издавате документите, както е било в рамките на декември. Чак когато пуснете синхронизацията вече при вход след януари, тогава ще се случат тези промени, за които говорим. Да, само че мисля, че те по-скоро, сега ще си шерна екрана, те по-скоро не могат още да си обяснат какво ще се случи, точно какви ще са промените. Отговора на този въпрос е, че когато говорим сега за доставни фактури и така нататък, само да си шерна екрана и мисля, че ще ме разберете. Да, имам предвид, ние Ето, документи, вижте, продажни документи в никакъв случай няма да издаваме. Нали, всичко ще бъде. Въпросът е за доставките. Така, ето аз пускам моята система. За първи път виждате ми екрана, нали? Това живето ще ви го покажа отново по тия видеа, но искам да максимално да си обясните днес нещата. Сега ми казва необходимо, понеже влизам в януари, това е процедура за превключване на настройките за официална валута. Тоест това още не е смяна на цена. Нали? Но превключваме и аз ще му кажа да. Той му пита 3 пъти и аз 3 пъти му викам бодро да. Това, което ще се случи когато пуснете системата, като натиснете на да, единственото нещо, което ще направи програмата е, тя нито ще смени цени, нито още нещо друго е направила. Това, което основно ще направи е, че когато влезете да работите с продажба, ще ви тук на всички, независимо, че до сега, значи на колегите, които са работили с валути, тези 4 поленца им са били активни. Сега, когато мине тази процедура, програмата прави тези видими, тези 4 поленца и вижте как ми показва валутата на документа и валутата на плащане, ми ги показва в евро. Ако аз отворя документ дето онзи ден съм го издала, виждате ли как ми става валутата, понеже си е записана в лева, си остава в лева. Тоест, отговора на въпроса е, че ако искате да издавате документи в предните месеци, това, което трябва да направите е да се свържете с вашия консултант, така че тези полета да ви ги направим редактируеми и вие тук да можете, когато издавате документи от предната година, да си пишете лева, а когато издавате документи в тази година, да останат в евро. Дали малко по-ясно стана от това, което показах? Да, разбрах. Намерението ни е в края на декември да сме приключили с всичките документи, без значение дали доставни или продажни. Но ако ви се наложи, все пак, ако нещо остане, може да се въведе. Може да се въведе. Хубаво е, понеже няма да имат време, нали, дори след 1 януари толкова много, най-добре е точно това, което, нали, беше описано в стъпките. За тези, които смятат, че ще им се наложи да издават документи в предния месец, още когато ви сменя, когато колегите ви
правят настройките и за автоматично превалутиране и така нататък, да ви пуснат настройката за редакция на тази валута. Тя няма да ви пречи да си издавате в момента документи, само ще минавате през още едно поленце, да ви е пуснат предварително, така че да не трябва, ако на първи и втори нещо ви се наложи да въвеждате документи, да не трябва да разчитате на консултант. Дали разбрахте какво говоря сега в момента? Да, точно това е, че искаме предварително да Да. сме се подготвили, за да не се налага в по-натоварените дни. Разбрах, Така много че, благодаря. моят съвет е ако не искате на всички потребители това екранче с валутите да ви е редактируемо, да решите кой потребител обикновено влиза и издава документи в задния месец, дали ще са доставки или продажби и така нататък. И още когато колегите, които се занимават с вас, така или иначе ви свалят версии, сменят версии, правят ви настройки за автоматично превалутиране, да ви направят тези две настройки, за които говорихме. Едното е това, дали да е редактируемо това нещо, и второто, дали в края на документа да ви пита за плащането, така че да работите с срещу. Добре, още тук в чата ли ще ми го прочетеш ли? Да, от Роконъц. Възможно ли е цялата настройка да се случи дистанционно, тъй като достъп до настолната система няма да имаме до 5 януари? Не. Трябва по някакъв начин да имате всичките тия неща, трябва да си се случат на 3. Не знам кой го задава въпроса, не е Стефан. Роконъц. Не е Стефан, предполагам. Понеже и аз нямам представа какво имат предвид, ще имам грижата да отговоря лично на Да, Стефан. да, Ало, чуваме ли? Чуваме ли да, се? Да. да. Тъй като до базата няма да имаме достъп до 5 и мисълта ми е дали можем да се вържем дистанционно с някоя от AMI Admin или TeamViewer. Да, Стефане, ще можете по принцип с TeamViewer, вие имате достъп до сървъра. Така да се прави от друго място, за да може колегите, като дойдат на първи работен ден, нещата да са оформени. Да. Живето е в течение, ще го направим. Актуалната версия на мобилните търговци, които трябва да имаме, е един въпрос тук на Виляна. Ще получите бюлетин, понеже продължават да излизат още неща, които опитваме се да ви го направим удобно и се въртим в кръг. Така че по-скоро актуалната версия на мобилния търговец ще отговорим тези дни, коя трябва да е. Иначе запис на срещата, само да отговоря на другия въпрос, запис на срещата, предполагам, че още днес ще го изпратя като бюлетин и отделно ще седи в сайта, ще го кача като новина. Искаме да покрием документи и салда на клиенти, а не да издаваме. Тоест, искате да влезете в Галина в декември и там да ги покривате? Не знам, Галина, дали ще мога да се включи на глас да ми каже. Да, добре. Не би трябвало да имате проблем да покривате и документи и салда на клиенти в декември месец. Само да допълня, че във вторник на 16 тези въпроси Живка не само ще отговори, ами ще ги демонстрира всичките видеа, които сме направили по темата с настолната система, и това нещо също ще имаме грижата да го покажем как ще се случва. Да, и е хубаво да си ги пак да си ги зададете отново и общо взето е да кажете, айде сега дайте да го видим как. Нали, нека да бъде така въпроса, живето има достатъчно опит, но накрая, след като свърши, е важно да питате и да искате да го видите.
ще кажа защо, защото сега на това обучение, по принцип, тя ги прави обученията с стандартна база, някаква и стандартна подготовка. Може да има това, което виждате, да не е точно така, както е в това, което е при вас настроено, така че може да се наложи и лично с някой консултант да отговаря с вашата база, така че нещата, нали, овреме трябва да ги видите доколко сте си отговорили. Аз лично бих го направила така, гледате го, пробвате го при вас, дали е така както е показано, ако при вас е по някакъв по-особен начин да си зададете въпроса или да, нали, тези конкретни казуси да ги дадете още сега на консултанта, с който работите, за да не би да има ситуации, които не сме предвидили. Нали, как пак казах, най-вероятно са над 1000 работни места едните и над 1000 другите. Възможно е да има ситуации, които да не сме обхванали и трябва заедно да ги видим, да ги проверим. Ами в чата няма повече въпроси. Има човек, който е вдигнал ръка. Мелих, доколкото виждам. Добре. Мелиха Кадиш, ако... Лиха? Здрасти, не е Мелиха, Денис е. Добре. Албена, имам следния въпрос. Сега за кредитите, които ще бъдат издавани в януари и в февруари, след като минем към еврото, но се отнасят за документи от ноември и декември предна година, които са в лева, те ще бъдат превалутирани или... Ние имаме грижата, това нещо си поигра колегата. От вас се иска все пак да проверявате цифрите, нали, защото все пак е пипано специално, да ги превалутираме. Нали, няма обаче да можем да събираме документи, нали, от двата периода, няма да могат едновременно. Ако имате някакви рекламации кредитни по стар период, и по нов, първо трябва да го направите по стария период и после по новия. Програмата ще ги превалутира, но отново бих искала да бъдете и ви, нали, да гледате и вие цифрите, за да сме спокойни. Да ги сравним, ясно. Да. Благодаря. Добре. Ами, не стана 1 час, както си го представях, но надявам се да ви е било полезно. Освен записа, ние използваме много активно изкуствен интелект, който прави много добри резюмета на това, което сме говорили, така че освен записа ще има и резюме на семинара. Много благодаря на всички, които се включиха, и така, действаме. Няма магическа пръчка. Имаше клиенти, които такова високо доверие, нали, ни бяха, нали, имат в нас, че казват, то няма ли само да стане. Колкото може само да стане, сме го направили само да стане. Оттам нататък има и ваша намеса и ваше участие много сериозно. Надявам се да се справим. Ние се справихме с 18, това евро не би трябвало да нас събори, но все пак не трябва да го подценяваме. Може би и заради това, нали, защото клиентите видяха, че се справихме с 18, смятат, че и тук, нали, не трябва нищо да правят те. Не е така. Работата е обща. Само да помоля да допълня във връзка с следващите семинари, тъй като днеска видяхме това, че те са 4 отделни семинара с 4 отделни линка, които трябва да получите и за това съжалявам, че така малко е по-трудно, но просто за утрешния особено, ако не сте се регистрирали, трябва в конкретната новина, ако можеш, Албена, да влезеш в новината, да покажеш в коя новина да влязат, за да се регистрирате за събитието и така важи и за следващите 2, за да може за всяко нещо просто трябва да влезете да се регистрирате, за да може да получите линк. Линк ще ви изпратим днес след обед, както и утре в 9 сутринта и един точно непосредствено преди семинара за тези, които в последния момент се записват. Следващото мисля, че това... Да, ето това е, извинявай. Ето това трябва. Само пак да... Това е за днешния. За днешния, да. Това е
За утрешния, настройки при преминаването. Да. Тук е за утрешния, където трябва да се регистрирате, ако не сте се регистрирали вече. Да. Появи се още един въпрос. Само да кажа, че ние ще имаме грижата тук на тия вебинари да напишем и за коя дата са в заглавието, за да може лесно да се ориентирате. Добре. Да, въпроса? Края на декември месец, това е от Даниел Йорданов, края на декември месец отчитаме мобилния търговец, после минаваме през аварийно и към евро и след това завреждаме мобилния търговец, нали така? Точно така. Добре. Тук всичките сте 100 и само да ви препитам, ако искате, кой какво е разбрал, ама той ще видим на 1 януари кой какво е разбрал. Надявам се по-рано да го ако искате, ние не сме предвидили някакъв заключителен семинар. Може би Лили може да пуснем анкета на края на последния семинар. Имат ли нужда от още един такъв обобщаващ? На линия сме да правим толкова вебинари, колкото ви трябва, само и само да се подготвим максимално и да спестим нерви и стрес на 5 януари. Много ви благодаря. Добре. Ами, приключваме, за да си действаме, защото всички имаме ужасно много работа. Благодаря много и за доверието, и за присъствието. И включете в следващите семинари колкото може повече хора. Тезата имам много работа и нямам време не е правилна в нито един от тия случаи, още повече, че това всичкото е нещо, което вие трябва да свършите. Така че, ако не намерите сега време да го чуете, времето да го свършите после ще е тройно. Благодаря ви много, лека работа ви пожелавам.